С професор Асен Асенов, преподавател в колежа Джеймс Уат към университета в Глазгоу, един от пионерите в технологиите за компютърно подпомаган дизайн и изпълнителен директор на SemiWise. Здравейте! Благодаря, че сте добър при нас. Ден. Удоволствие да ви много видя в студиото. Много ми е приятно да се видим и да поговорим по тази тема. Тя е много близко до моето сърце. 45 години аз работя в тази област и започнах в Института по микроелектроника в България. 79-та година. И сте едно от имената, което е прославило България и е поставил България на картата на микроелектрониката в света. Да, защото България беше една от първите страни. Особено в източния блок, в съветския блок, която започна да развива микроелектрониката. Имаше много умни хора в България, особено професор Йордан Касабов, който 65-та година създаде институт по микроелектроника, а след това се създаде и комбинат по микроелектроника в Ботевград. Това са годините, в които и в Азия започва да се развива тази индустрия, която в момента е един огромен гигант и е една от най-големите в азиатската икономика. Какво е провокирало тогава интереса? Ето тук и в България, и в Азия към развитието на тази индустрия. Тогава е било прозорливост на хора. На хора, които са работили основно в академията. Микроелектрониката не е имала това значение, което има сега. Но IBM още по това време развиваше микроелектрониката и започваше да произвежда компютри, които бяха базирани на малки чипове. Явно, че много хора в академията са били ентусиазирани от това и фактически начинанията в България, също така и в Далечния изток, са организирани от академици. В Далечния изток адвайзорите са били от Станфорд университет. А в България също така е имало много силно развита наука в областта на силици. И тогава са разбрали, че тази технология може да даде известен адвантич на България по отношение на останалите социалистически страни. И България успя да направи много големи стъпки напред, икономически благодарение на микроелектрониката. Нещо като че ли обаче се загуби в прехода и не можахме да запазим това място. Да, защото икономиката на микроелектрониката в България беше зависима от съществуването на социалистическата система и на Съветския съюз. Ние правехме чипове, и то добри чипове. Едни от първите електронни калкулатори в света, ЕЛКА, са направени с чипове, произведени в Института по микроелектроника, и те спечелиха, не мога да се сета точно, 76-та ли беше, 79-та година, златен медал в Осака, на световното изложение в Осака. Но ние не можехме да се конкурираме с Intel или с Motorola. Чиповете, които се произвеждаха в България, се продаваха в Съветския съюз. Изделките бяха бартерни. И много хора едно време питаха, защо България продава нефт? Вие нефтена индустрия ли имате? Не. България продаваше чипове на Съветския съюз в бартерна сделка срещу нефт. Нефта се продаваше на Запад и по тая причина много пари влизаха в микроелектрониката. Можехме да закупим много скъпо оборудване и така се развиваше. За съжаление, с изчезването на социалистическата система тези условия изчезнаха и това беше една от причините. Не за пълното западане, но така западане на микроелектрониката. Независимо от това, в България се още има сравнително добре развита индустрия. Има и инвестиции в последните години. Има инвестиции. Една голяма белгийска фирма, Мелексис,
непрекъснато разширява производството. Мисля, че най-големият им екип е в България. Най-големият екип е в България, защото ние все още сме малко по-евтини. Но те са много важни, особено за автомобилната индустрия. Вие знаете, че много от проблемите с чиповете бяха свързани с автомобилната индустрия. Намали се много производството на нови автомобили поради липса на чипове. Но Мелексис в България играе много важна роля. Голямото предизвикателство, и то не е само за нас, в целия свят обаче е таланта в тази индустрия. И вие имате кауза в това отношение да превърнете България в хъб за създаване на такива таланти. Разкажете ни за тази идея. Точно така. Значи, преди да дойда тази седмица в България, където имах много интересни срещи с министри, с Българската академия на науката, с клъстерите, които се занимават с тая област, а бях в Виена. В Европа има една асоциация, която се казва SEMI Europe. Тя е глобална асоциация, но във всяка част на света има отделна организация. Те бяха организирали двудневна среща по отношение на Европейския чип акт. Половината от тая среща беше за обучение и тренинг. Има много добре развити статистики в тази област. Във връзка с тези инвестиции в чиповете в Америка, в Европа, строят се големи предприятия. Всичките тези гиганти от изтока сега идват. И строят заводи в Америка, в Германия ще започнат TSMC да строят заводи. Основният проблем е недостъп на работна ръка, високо специализирани специалисти. Има нужда от 1 милион нови специалисти, които да работят в областта на микроелектрониката в света до 2030 година. Как ще ги създадем? Половината от срещата в Виена беше насочена в това. И имаше панел. В центъра на панела беше Intel. След което IMEC, която е най-голямата research организация в Европа, Европейската комисия. Много сложен въпрос. Защото създаването на специалисти е бавен процес. Академията изисква време, за да създаде необходимите програми и за да се произведат специалистите. Таймскейла на този процес е 7 до 10 години. А специалистите са необходими утре. Значи, по тая причина има нужда и частния сектор да се включи много бързо с курсове, които да позволят напълно във време преквалификация на хора, които са завършили в други области, но имат достатъчно познания, математика, физика, технологии, инженерство, за да могат бързо да се преквалифицират в областта на микроелектрониката. От дълго време искам по някакъв начин да помогна на България и за България е важно да намери една позиция, която не е само да се съпортва българската микроелектроника, но по някакъв начин да се виждаме и в Европа. Създаде се концепцията България да стане хъб за обучение в областта на микроелектрониката, не само за българските предприятия, но за цяла Европа. Има чудесни условия за това в България. Ние имаме Академия на науките с институти, които работят в тази област. Ние имаме чудесни висши учебни заведения. Техническия университет в София работи от много години в тази област, а тази сутрин имах среща и с Софийския университет, където са създадени програми за микроелектрониката. Те са създадени поради нуждите на българската индустрия.
Global Foundry има много голяма група в България, които работят по процес дизайн китовете на Global Foundry. Те имат нужда от хора от учение, обучение. Broadcom също е, така се каже, клиент на университета. Те искат хора. Поради тази причина те са инвестирали в оборудване и в курсове в Софийския университет. Идеята е да се създаде един хъб, който е брокерска организация. Между всички, които в България биха могли да предоставят курсове, програми, лаборатории за обучение на хора в микроелектрониката. Основните играчи, разбира се, са Българската академия на науките, университетите, но, както казах, и частни фирми. Има голям интерес от големите фирми, които съпортват индустрията с дизайн тулове. Synopsys, Mentor, Cadence, които искат също да се включат в този процес на обучението по няколко причини. Една от тях е, че ако хората се обучават при използването на техните тулове, след време те ще купуват повече от техните тулове. Значи, те са на борд. Аз имам много добри връзки с Synopsys, защото преди няколко години им продадох моята първа компания. В Глазгоу те имат голям research център. Областта, в която работят, е много подобна на това, което ние искаме да обучаваме хората в Европа и може би в целия свят за микроелектроника. Много се надяваме тези проекти да се случат наистина и да събира имаме поводите инерция, да ги... Събира се инерция. Повечето от стейкхолдерите вече са се така подписали. Въпросът е да се намери подходящото финансиране. Мисля, че има подходящи фондове. Когато говорихме с МИР и министър Пулев, той ни насочи към така много близки перспективи за финансиране в тази област, дори преди да се чака ЧИП акта. Важното е да се започне. В България всичко. Ще пожелаваме си го наистина. Остава ни малко време в разговора, за да погледнем глобално на индустрията. Интересно ми е как от началото на 2022 година, когато имахме остър недостиг на чипове, се стигна до излишък в края на годината. Излишък не е навсякъде. Излишък е в определени области. Значи, излишък е основно микропроцесори, и те са микропроцесори за дейта центровете, мемори, флаш мемори, където се получи едно свръхпроизводство. Индустрията, микроелектронната индустрия, вие знаете, е циклична. Има големи бумове и след това има големи бъстове. В момента се мина през един от най-големите бумове, след което обикновено, понеже се получава свръхпроизводство на определени продукти, идва момент, в който има спад. Спадът е най-силно почувстван с тези компании, които са специализирани в мемори. Но също така микропроцесори, няма спад в нуждите за електроника, чипове, за автомобилната промишленост. Да, там значи, продължава. Спада е в най-напредналите така технологични нодове на микроелектрониката, където се получи една свръхпродукция. Не се обръща достатъчно внимание дори от големите производители на тези сегменти от технологията, които фактически продуктите се влагат в коли, в обикновена бяла техника и все още там има недостиг. За колите има недостиг. Каква е прогнозата ви за развитието на тази така наречена голяма война между правителствата, Съединени щати, Китай? Тук видяхме, че Нидерландия и Япония се съгласиха на това ограничаване на технологии към Китай. Да. Къде ще е лидерството в областта на полупроводниците в следващите години? Защото то ще води и лидерството в икономиката. Очаква се да се види.
настоящите инвестиции, че пактовете, според мен, са само едно малко начало. Но с милиарди долари, многомилиардни обещани инвестиции. Аз следя ситуацията в Китай. И в известна степен разбирам, защото аз съм започнал в социализма, а преминах в капитализма. До момента Китай е инвестирал трилиони в микроелектрониката. И това, че Америка, Европа създават бариери, само ги ентусиазира да инвестират повече. Имаше дори днеска една публикация, където Китай казва: не се страхуваме от това, че ASML няма да ни внася тези степъри, защото ние вече сме направили същия степър в Китай. Много сложна ще е тази война и ще е много трудна. Самите ASML казаха, че това, което правят Съединените щати, Нидерландия и Япония, всъщност може само да ускори процесите в Точно Китай. Точно така. Те стимулират Китай да инвестира повече и повече. И за съжаление, борбата в това отношение в известен смисъл е неравна. Защото нашите демократични правителства са с вързани ръце. Те не могат да инвестират огромни средства за сметка на другите области, които ние трябва да поддържаме. Здравеопазване, социални осигуровки. Докато Китай е комунистическа партия и тя може да каже: ние влагаме условно средствата в тази насока. Ето тук е голямата опасност за тая война. Недостатъчно бързо ние ще инвестираме, недостатъчно средства ще вложим и това може да поведе до победата на Китай. Но кой ще победи, ще определи коя ще е доминиращата система в този свят? Китай наближава да стане първа икономическа сила. Обикновено, който стане първа икономическа сила, се опитва да диктатура, да определя политиката в света и да разшири своето сфера на влияние. Така че борбата сега започва. Много благодаря, професор Асенов. Много ви благодаря. Беше да поговорим в студиото. Професор Асен Асенов, един от българите, прославили страната ни в областта на микроелектрониката. Тук в студиото с коментар и прогнози за развитието на сектора в следващите години.